Добър ден. Да, предстои важен за нас матч с отбора на Лудогорец. След отпадането за купата, ясно, че фокуса на техния отбор е върху първенството. И ще дойда тук, за да се опитат да се представят по-добре от това, което показват последните мачове и да играят за победа. Ние също гоним първа победа. Готвим се нормално. Това е в общи линии. Въпроси? С контузените какво е положението? С контузените само Влади Айтов е единственият човек, който не тренира с нас. Останалите тренират. Алекс Колев също се готви нормално, но за него е рано все още. Пробвахте няколко варианта в атаката с Чунчуков, с Момчет Цветанов, Ботев му липсват головете, вижда се от няколко, не е успял да отбележи гол. Обмислите ли някакви нови рокади, евентуално връщане на Иван Цветков в нападение, в центъра на нападението? Да ви кажа, пред нас нямаме голяма вариативност. Ние това си го знаем като проблем още от подготвителния период. През зимата не можахме да намерим нужни хора. Сега акцента в селекцията ще бъде точно върху хора типични флангови. Така че ние проблемите си ги знаем, работим, на тренировките симулираме ситуации, които така да ни помогнат и в официалните матчове да отбележим. Така сме да твърда, че с изключение на последния матч, в който имахме превъзходство в владението на топката, обаче за сметка на това ни създадахме достатъчно положение. В останалите матчове имаме положенията и така просто тънка е линията, разликата от един гол, в която губихме два матча, но създавахме ситуации. Надявам се така да имаме късмета, уменията, самочувствието, увереността в този матч да отбележим и да победим. Имате ли притеснения от съдийско естество за матч, който предстои? Аз притеснения винаги имам от съдийско естество, защото с оглед на това, което ни случва през мачовете, сега на домакинството, надявам се да бъде така в максимална степен обективен съдия. Гледахте ли полуфинал между Черно море и извинявам се, между Левски и Лудогорец и според тях Лудогорец намира ли се в някаква криза в момента с оглед на последните им резултати? Да, гледах го много внимателно матча и за мен Лудогорец просто изпуснаха шансовете си, особено през първото полувреме, да отбележат гол. Да, има някакво отстъпление в тяхната игра, но те си остават най-добри отбор в България и така разполагат с футболисти на високо техническо ниво, които играят така бързо с топката, комбинират бързо и имат един бърз ритъм и ние обаче се готвим да им противодействаме по най-добрия начин и съответно да си използваме нашите шансове. Данчо. Очертава се, доколкото аз си мисля, Ботев да разчита на по-млади момчета. И в новата селекция не е ли, каквото играете срещу шампиона, удобен момент е да ползвате и Казаков и там, които са в групата по-млади. Да, Казаков специално е наказан за този матч от дублиращия отбор. Естествено, значи това е пътя пред Ботев, налагането на млади футболисти. Аз винаги съм казал, че ние имаме така един добър ресурс от млади футболисти. Визирам Васев, който играе постоянно титуляр, Чунчуков, Гамаков, Трянов, Радо Терзиев, и Лазар Марин. Това са 6 момчета, които са на ниво А-група, готови са да си поемат отговорността и съответните задължения, играйки на това ниво. И също някои момчета от набор 9-6, които вече цяла година тренират с нас. И това са хората, на които разчитам и някои от тях получават шансове, други според ситуацията и до края на първенството също ще получат шанс. Сега не мога да кажа дали за конкретния матч, имаме 2 дни още, които работим, но това са ни вариантите, не са много, ние си го знаем това, но така стараем се да използваме максимума на потенциал, с който разполагаме. За Алекс Колев щеше да минава някакви изследвания от чуждестранна клиника. Минали какво показва? Значи Алекс Колев има една консултация с лекаря, който
му е направил операцията. Ще премини изследване тук в клиника в Пловдив с модерна апаратура и той в момента се чувства много добре, тренира наравно с останалите и чакаме го. Това е новото попълнение, сигурното за новия сезон. Първото. Две публикации се появиха през седмицата в пресата спорта, това ще мога да ги коментирате. Едната е свързана с Росен Колев, че договорно ще бъде прекратен, и другата е свързана с вашето име, че за сега не ви е предложен договор да продължите и евентуално няма да ви бъде предложен или ще ви бъде предложен. Добре, значи първо за Росен, да, такова е моето решение, уведомил съм го, няма да разчитаме на него, вече се намери формата, по която да му бъде прекратен договора. А относно моето бъдеще, трябва да говорите за този въпрос с ръководството. Това ми е коментар. Не искам такива спекулации, аз мисля да коментирам, защото излиза какво ли не в пресата. Някакво развитие по договорите на футболистите, които искате да задържите, има всяка седмица вече? Да, значи вече е проведена среща с ръководството, дал съм имената на хората, с които трябва да бъде преговаряно, и с момчета съм разговарял, така че тук е въпрос на време, в следващите 2-3 седмици да се проведат тези разговори между ръководство вече и футболисти. Моята връзка с тях е направена. Оптимист ли сте след разговорите, които сте водили с футболисти? Да, оптимист съм и така мисля, че запазим ядрото и с футболистите, които изброих, като младите футболисти, които ще имат водеща роля през другия сезон, плюс новите попълнения, съм оптимист за бъдещето на Ботев.